Здравейте хора, време е за следващ въпрос. Това отново е работна тема, ама как те са много важни. Пък и хората редовно имат нужда от отговор на подобни въпроси. Мой близък се свърза с мен, защото беше минал през поредица от интервюта. И какво се чудеше? Чудеше се, ще му направят ли оферта. И това е съвсем валидно. Обратната връзка ще ви изненада. Аз бях наполовина изненадана, но честно казано тази карта е изключително ценна, защото е много логична, много подредена и определено показва, че питащият има нужда от отговор на този въпрос. Така че е много добър пример. Нека започнем с анализа. Кой е питащият? Тъй като асцендентът е в Скорпион, питащият е Марс. Марс е в Дева, в 10-ти дом. За какво мисли той в такъв случай? Определено за работата. Това е едно от първите потвърждения, че картата е валидна. Но за какво още мисли? Виждаме, че е в Дева, а Дева стои и на върхът на 11-ти дом. Там е заплащането. Да, предложили са му много добро заплащане и той не може да не продължава да обработва тази информация. Напълно нормално. Сега да видим още една точка, която ни показва фокуса в този момент на питащия. Това е Парс Фортуна. Парс Фортуна е в Лъв, а Лъв всъщност стои на 10-ти дом. Тоест всичко ни насочва към работата, което е чудесно. Луната, която сигнифицира отново питащият, е в Овен. В Овен Слънцето екзалтира, а Слънцето е работата. Което означава, че ето, отново фокусът е насочен на там, но не само. Възможно е да идеализира леко тази работа, да я вижда само от към положителната й страна. Но това не е лошо, защото е нормално много от нещата, които са му предложени, да му харесат. На къде се насочваме сега? Сега отиваме към това да разберем има ли връзка между работата и питащият. Така ще разберем дали ще му направят реално оферта. Така, хубаво е да гледаме всички аспекти ето тук в тази колонка, на която пише после, което означава, че това са всички бъдещи аспекти. Това е какво предстои като събития. Веднага виждаме, че още на първо място имаме Луна, квадрат Слънце и тъй като едната планета представлява човека задаващ въпроса, а другата работата, имаме връзка между тях. Сега това е квадрат, което означава, че ще се свържат с него, но с някакво забавяне, с някакви трудности и задръжки. Всъщност обратната връзка, която получих няколко дни по-късно, беше точно тази. Свързват се с него, но му казват, че към момента е нужно да затворят всички свои позиции. Явно имат нужда от някаква временна пауза, че ще запазят кандидатурата му и съответно ще му се обадят, когато отново отворят позициите. И съответно възникна следващият валиден въпрос. Ще ми се обадят ли изобщо? Да чакам ли? И сега смятам да разгледам и него. Ето е и следващата карта. Тук какво можем да забележим? Питащият, този път е Юпитер, защото асцендентът е в Стрелец. Питащият е в Рак. Ето го тук. Само, че забележете, че е на върха на 8-ми дом. Той се притеснява. 8-ми дом, тъй като в случая не е обвързан с тематиката на работата, която ще работи, много често е свързано с това, че преживяваме някакви притеснения и се тревожим за нещо. Виждаме, че и Луната му е тук. Тоест, той определено се тревожи за изходът на нещата, което е напълно нормално. И сега ще разберем какво се случва по-нататък. За какво си мисли? Фортуна е в Скорпион, което означава, че става дума за Марс, а Марс тук управлява отново втори от 10 или заплатата от работата. Да, определено той знае, че ще си вдигне дохода и го привлича идеята да пробва нещо ново и да се чувства по-добре. Всеки от нас би го търсил това. В случаят работата обаче е под Везни, което ще рече Венера.
Венера тук е в Близнаци, средна хубост, не е проблем, даже всичко си е много добре. Хайде сега да видим, има ли тук връзка между задаващият въпроса и работата. Всъщност, имаме такава връзка, само че тук тя е непряка. Тук тя се осъществява през една друга планета, защото един минал аспект е между Венера и Марс, а един следващ е между Луната и Марс, което ще рече, че Марс предава връзка, предава светлина от Венера към Луната. Венера е работата, а Луната е нашият питащ. Което значи, че той ще има официална оферта, на която ще може да отговори. Не бива да се притеснява. Имаме и още един довод за това. Има една скрита връзка между Венера и Юпитер. Юпитер също е питащият, Венера е работата. Това е антис между тях. По принцип, когато имаме такава връзка, означава, че някой в работата го е харесал и ще лобира за него. Но това остава скрито за нас и ще се прояви на малко по-късен етап. Но е много хубав показател, че той ще получи работата. Каква е обратната връзка? Обратната връзка е, че 12 дни по-късно се свързват с него, предлагат му работата и той приема. Много благодаря за вниманието, ще имам и още много примери, надявам се, но виждате как хорарната астрология много помага да имаме яснота в живота. Чао!